Представям ви книгата Методът Браво – маркетинг клас, съдържащ есенцията на повече от 25 години опита на Ивелина Атанасова Генчев, автор на книгата. Събрала доказано работещи маркетинг тактики, 26 маркетингови стратегии и 12-те бранд архетипа, които могат да превърнат всяка марка в глобален феномен. Тази книга е задължителна за всеки, който се интересува от маркетинг. Как да увеличите за 12 седмици по 3 приходите на бизнеса си, това обещава заглавието на книгата и докато разгръщам всяка една от 400-те страници, започвам да вярвам, че всичко е възможно, стига да имаш система, а тази книга ще ви я даде. Ще ви даде още готови шаблони за изграждане на лендинг страници, формулата за успешните продажбени фунии, десетки примери от практиката и модели, които да следвате. Методът Браво – маркетинг клас на Ивелина Атанасова Генчев.